Над 500 коли задръстиха бензиностанциите в Бургас в знак на протест срещу високите цени на горивата. Автомобилите бяха разпределени по всички бензиностанции в града и по кварталите, но естествено най-много коли блокираха колонките на Лукойл, най-големият монополист на пазара. Шофьорите зареждаха гориво за минимална сума – от стотинки до 2 лева. За колко заредихте? За 20 стотинки, но не сложиха 23. И това е положението. До последно са борен за това нещо. В протестът, организиран в социалните мрежи, се включиха предимно младежи. Те бяха и най-изобретателни във формата на протеста. Защо бутате колите? Ами на тази цена на горивата няма друг начин. Просто не живеем в европейски развити страни, за да е цената на горивата като тях. Значи доходите ни са африкански, а пък цените ни са европейски. Оттам въртите през Балмак след това и ви чакаме на околовръстното. Очакваш ли, че толкова много хора ще се съберат? Подозирах, но не очаквах, че ще бъдат наистина толкова много. В момента се опитваме да разпределиме по 2-3 групи, да има за всяка бензиностанция равномерно натоварване. Надявам се, че се справяме. Сборният пункт на протестиращите беше точно 12 часа на паркинга на магазин Метро. Над 1500 души с знамена и клаксони се бяха събрали и не скриха изненадата си, че са успели да се организират толкова много хора. Очаквам, че сме доста по-малко. Даже аз му казах, че ако сме само тримата, да се сходим. Наистина много съм изненадан от организацията. Да. Това значи ли, че в България се събужда гражданско общество? Да, абсолютно значи. Аз съм оптимист и смятам, че в България гражданско общество ще има и общо взето с тия мероприятия започва да се показва това. Младото поколение определено има позиция и определено знае и вижда как да я изрази. Не може цял живот да стоим и да чакаме някой да ни свърши нещата. Мисля, че трябва народа да се вдигне и това е един от начините. С колата се върша работа, просто трябва да намалят малко горивата. Много ли е скъп бензина в момента? Уникално много. За какво ми е така цена на бензина или магистрала? За какво ми е, като няма мога да се кача на нея? Трябва да се намали бензина или поне по някакъв начин да се регулира. България ниски заплати, адски високи горива, някак не се издържа, пък колите са прекалено необходимо нещо. Исканията на протестиращите са настоящото правителство да създаде до седмица комисия, която да предприеме незабавни нормативни мерки за регулиране цената на горивата до 2 лева за литър и понижаване на ДДС за горивата от 20 на 12%. Ако управляващите не чуят исканията им, протестиращите заплашват, че ще последва втори протест през месец април, на който ще бъдат затворени жизнено важни за страната ни главни пътни артерии.